Невидимите фурии на сърцето е трогателна история, разказана от Джон Бойн с завидно майсторство и деликатност. Действието обхваща периода от 1945 до 2015 година. Развива се на два континента и е белязано от неспирното търсене на пътя към дома. Разказът започва в Ирландия, в края на Втората световна война. Време, в което католическата църква е могъщ господар, разпорежда се дори с личния живот на хората. Катрин е 16-годишно неомъжено момиче от дълбоката провинция. Бременна, за назидание на останалите, тя е прогонена от свещеника от родното си село. Безизходицата я отвежда в Дъблин. Оставя бебето си в манастир с надеждата то да има по-добър живот от хората в нейния свят. Така започва историята на сина й Сирил. Той е осиновен от Чарлз и Мод Ейвъри, ексцентрични и богати аристократи. Те му осигуряват добри условия на живот, но понеже не е истински Ейвъри, го лишават от обич и внимание. Сирил осъзнава, че е различен и от понятието за син, когато разбира, че го привличат момчета. Догматичното религиозно общество, раздирано от фалш, лицемерие и суеверия и тесноградие, го белязва необратимо. Етикетите са по цялото му тяло, в мислите и чувствата му. Конфликтът, който го раздира отвътре и вън, се оказва непосилен товар. В Ирландия хората като Сирил не само биват преследвани и арестувани от полицията, но и убивани от улични банди. Това е краягълният камък в живота на Сирил. Камъкът, скриващ хоризонта пред очите му на дете, младеж, зрял човек и възрастен. Майсторството и силата на Джон Бойн е именно в откровеното, безпристрастно писане и лекотата, с която ни поднася в кинематографичен стил всички житейски ситуации, в които попадат героят му. Прави ни са причастни, без да го поставя в ролята на жертва. Повествованието е пропито с голяма доза чувство за хумор. Диалозите са свежи, живи, остроумни. Няма патос, няма назидателно отношение. Дълбочината на темите в романа е безспорна. Чисто човешката нужда от обич, потребност от взаимност, приемане на различията, свобода на изразяване, борбата с обществения двойствен морал, правото да заявиш своето усещане за щастие. Сирил израства като непълноценна личност, която търси спасение чрез бягство, защото не притежава оръжие, с което да отвоюва свое, собствено място. Той прекарва живота си в опити да слепи парчетата от себе си, да намери тих пристан и опрощение. Това е красив роман за невидимите фурии, бушуващи в човешкото сърце, вътрешните терзания и катарзис на душата.